with profound, humble gratitude and love to all venerated, enlightened masters, we bow to the Almighty in soulful gratefulness for gifting us with their holy, blessed presence. May all beings be awakened by their divine grace. Part 1 of 4. Etc. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule. Nos programmes offrent plusieurs langues. Veuillez visiter suprememastertv.com/schedule. Nuestros programas ofrecen varios idiomas. Visiten suprememastertv.com/schedule. I nostri programmi sono offerti in molte lingue. Consultate suprememastertv.com/schedule. A swirling column formed from dusty branches, leaves, and debris, creating a tremendous twister that picked up Vangelia before dumping her in a grain field 2 kilometers away. Baba Vanga, beloved mystic and clairvoyant, part 1 of 2. Continue watching to find out more. Every pound we spend is a vote for the type of world you want to create. And by switching to a vegan lifestyle, you are voting for a more peaceful, healthy, and sustainable world 3 or more times a day. Thomas Wade Jackson, vegan. Today's show will be presented in Bulgarian with subtitles in Arabic, Oaxis, also known as Vietnamese, Bulgarian, Chinese, English, French, German, Hindi, Indonesian, Korean, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Russian, Spanish, Thai, and Ukrainian or Uranian. Поздрави, милосърдни зрители! Аз съм Георги. Вярващият български народ ви благодари за приемането на вегански начин на живот. Нека всеки ваш ден е изпълнен с небесни чудеса и блаженство. Добре дошли за баба Ванга, обичаната мистичка и ясновидка, част 1 от 2. Баба Ванга е мистичка от 20 век, ясновидка, лечителка и духовен гуру, чиято репутация за правене на предсказания и е спечелила прозвището Нострадамус на Балканите. Баба Ванга е живяла в малко и скромно югозападно българско село, близо до Петрич. Тълпи хора редовно са чакали отвън до входа на къщата й. Мнозина са пропътували дълги разстояния, за да потърсят среща с баба Ванга. Хората са идвали с очакването известната пророчица да хвърли светлина върху заболените им души, надявайки се на отговори за личната си съдба или за тази на страната им и на целия свят. Тя се превърнала в много ценен източник на утеха в живота. O Gaza, the world weeps for thee. No more bloodshed, please.
There is no actual enemies. Supreme Master Ching Hai, vegan. Amjad! Να με χαίρομαι, καλή σημαίνει. Εσύ έχω βγει ορμπές, έχω βάλει μπόμπο. I'm taking care of Amjad. And Amjad, actually, he's taking care of me. Because if he say, Amir, the Israeli, he is my friend, he is my brother, he gives me the right to live in my country, Israel. And I hear this word every day, the Palestinians are our enemy, and it's not true. He's not my enemy. Manar is not my enemy. Why they say it every day in Facebook and our government? Why? Why? Психиатричните изследователи професор Георги Лозанов и професор Никола Шипковенски получават поръчение от българското правителство да изследват Великата пророчица. След тяхното обширно изследване на известните и необикновени способности, те определят, че Баба Ванга наистина е парагност, пророк, способен да предсказва бъдещето. Репутацията на Баба Ванга на ясновидка привлича интереса на много висши служители, включително на българското царско семейство, като тя съветва всички от тях. Сред многобройните пророчества, които е направила Баба Ванга, са ядрената авария в Чернобил през 1986 година, смъртта на принцеса Даяна през 1997 година, злополуката с руската подводница Курск, станала през 2000 година, и пандемията от COVID-19, която е убила повече от 6,9 милиона души към октомври 2023 година. От 1989 година, пророчествата на Баба Ванга започват да се фокусират върху Съединените щати, като прави много стряскащи предсказания, включващи терористичните атаки през 2001 година в Нью-Йорк, обикновено наричани 11 септември. Професорите Лозанов и Шипковенски са записали 80% успех предсказанията на Баба Ванга през 50-те години на 20 век. В края на 90-те години руският учен доктор Юрий Негрибецки, специалист по енергийни и информационни науки, който е прекарал 20 години в изследване на ясновидци, също е записал подобен успех – от 75% до 80%. Доктор Негрибецки казва, че необикновеното ясновидство на Баба Ванга се дължи на способността и да получава и също да обработва информация, както и да проследява причинно-следствените връзки. Доктор Негрибецки обяснява. The world is organized in a way that there are no chances and the future has multiple options. This is an enlightenment, intuition, something that to one extent or another is inherent to everybody. Оприличавайки черепните способности на Баба Ванга като сонар, доктор Негрибецки посочва също, че великата мистичка винаги е държала купче захар в ръцете си, донесено от посетителя. Според доктор Негрибецки, захарта засилва ясновидските способности на Баба Ванга, защото е кристал. Crystals strengthen the effect of clairvoyance. The information is there. You just have to extract it. There are 211 countries and regions which have animal people protection laws. Obey the law of your country. No more animal people slaughterhouses. No more hurting, no more murdering them to eat, to lab test, or for any reason at all. Be vegan. Make peace. So be it. Баба Ванга е родена на 3 октомври 1911 година в Струмица, в Солунския вилает на Османската империя, сега част от Македония. Майка ѝ е била Параскева Сурчева, а баща ѝ Пандо Сурчев, политически активист. Родена преждевременно, не се очаква от тя да оживее. Пред местната традиция, име не е било дадено, докато не се установява, че със сигурност ще живее.
Тогава нейната кошерка излиза на улицата, както обичаят, и пита минувач за име, като накрая се връща с Вангелия, което означава носеща добри новини. Пълното й име става Вангелия Пандева Сурчева. Вангелия е принудена да бъде независима и издръжлива от ранна възраст. Когато е на 3 години, майка й почива, а баща й заминава за задължителна военна служба. Вангелия е поверена на съседката си Асания, мила и състрадателна туркиня. Вангелия е умно и находчиво дете, което си измисля игри. Да си играе на лекар и пациент е любимата й игра. Тя развива сериозен интерес към билкарството и лечението. 3 години няма никакви вести от баща й. Когато най-накрая се връща, той се жени повторно и семейството се премества в ново село, Северозападна България, където условията на живот са сурови. Един ден, на 12 годишна възраст, докато се играе в полето с други деца, небето потъмнява и се надига необикновена буря, която троши дървета и дори изтръгва най-малките от корените. Стълб от вихрушка, образуван от прашни клони, листа и отломки, създава огромно завихране, което вдига Вангелия във въздуха и я стоварва в житна нива, отдалечен на 2 км. Намерена е след дълго търсене, жива и без чупени кости, но и е невъзможно да си отвори очите, без да изпитва нетърпима болка. Частичната операция не успява да спаси зрението й и Вангелия в крайна сметка ослепява напълно. Това е времето, когато баба Ванга изявява за първи път своето ясновидство, способността си да лекува и да предсказва бъдещи събития. Begin, become a child again. Щастливи зрители, ще се върнем веднага след кратко съобщение тук, по Supreme Master Television. Vegan, like the beings in heavens. Love you, saints. Russia, leave Ukraine or you reign now. Peace be with you too. Добре дошли отново за баба Ванга, обичаната мистичка ясновидка, част 1 от 2. През следващите години Вангелия живее в специално училище за слепи в Земун, днешна Сърбия. Това е време, когато тя се радва на поддържаща среда и близки отношения, които създава. Нейните изключителни способности бързо стават забележими. Тя често влиза в сънища и чува гласове, удивлявайки своите близки приятели с повишено съзнаване на реалността на невидимото царство, където мъртвите и записаното от съдбата и говорят, позволявайки предсказания на бъдещи събития с невероятна точност. По това време, баба Ванга започва почти напълно различен живот. Тя се сгодява за свой състудент от богато семейство, но съдбата се намесва, когато мащехата й почива, тя трябва да се върне в дома на баща си и да се грижи за своите братя и сестри. Баба Ванга приема това като предназначено от съдбата. Тя се връща към бедността и става като майка за своите братя и сестри. Въпреки зрителната си неспособност, работи изключително много,
за да поддържа и подобрява живота им. Баба Ванга смята тези трудни времена като катализатор, който активира духовните сили, спящи в нея. Една нощ, малко след завръщането си, баба Ванга има предчувствие. Тя бързо събира братите и сестрите си и ги извежда извън къщата, точно преди голямо земетресение да опустоши повечето сгради в района. Баща й, който работи нощем като овчар, е удивен и зарадван, като се връща да намери семейството си живо. Както мнозина други селяни, включително местното духовенство, бащата на баба Ванга е невеж за нейните чудодени способности, които стават все по-очевидни. Един ден той се прибира от дома много ядосан, защото една овца човек липсва от стадото, за което се грижи, и неговият работодател ще го накара да я плати. Баба Ванга бързо му дава описание на човека, който открадна овцата човек, и къде да го намери. Той отначало сгълчава баба Ванга, но след това последва съвета й и успешно връща овцата човек. There are 211 countries and regions which have animal people protection laws. Côte d'Ivoire is one of them. Côte d'Ivoire Penal Code. Anyone who poisons or kills a domestic animal person or commits an act of cruelty towards one shall be punished with imprisonment of up to 6 months and or a fine. Obey the law of your country. No more animal people slaughterhouses. No more herding. No more murdering them to eat, to lab test, or for any reason at all. Be vegan. Make peace. So be it. През 1939 година баба Ванга едва не губи живота си от плеврит. Около 8 месеца тя се колебае между живота и смъртта. Лекарят казва на сестра и Любка, че Евангелия е критично болна. Семейството ѝ се подготвя за нейното заминаване и е повикан свещеник да отслужи последното ѝ причастие, но по чудо тя успява да се излекува. Изведнъж става, започва да мете наоколо, пълна с енергия, и казва: «Хайде, побързайте, започнете да чистите, трябва да изметем всичко, защото скоро много хора ще започнат да идват тук». 1939 година е белязана като период на изключителна политическа нестабилност. Бащата на Вангелия е арестуван и задържан многократно. Цялото семейство живее сред постоянните предизвикателства на глад, нещастие и болести. После, през ноември 1940 година, баща усеща предстоящото си заминаване от този свят. Събира всичките си деца край леглото си и споделя последните си думи: «Деца мои, наближавам края на пътуването си и вие ще останете сами. Бъдете честни и трудолюбиви и слушайте баба Ванга, тя ще се грижи за вас. Наистина, несломимият дух и непоклатимата сила на характер на баба Ванга вдъхновяват нейните брати и сестри да бъдат силни и да се изправят пред бъдещето». За повече информация за баба Ванга, моля посетете baba-vanga.com. Vegan, how else to follow the Buddha's compassionate teaching? The so-called enemies look just like you. Their children also look like yours. Is it religiously even okay to kill or hurt them? Stop all war now. Thank you.
смели зрители! Благодарим ви за милото присъствие днес. Бъдете с нас отново в неделя, 3 декември, за Баба Ванга, обичаната мистичка и ясновидка, част 2 от 2. Следва традиционно тайландско къри, част 1 от 2. Веганско ганг па, горско къри. Вегански пастет от червено къри. Тук, по Supreme Master Television. Нека дните ви бъдат изпълнени с удивление и радост. Courageous viewers, thank you for your gracious presence today. Join us again on Sunday, December 3rd, for Baba Vanga, Beloved Mystic and Clairvoyant, part 2 of 2. Up next is Traditional Thai Curries, part 1 of 2. Vegan Gang Pa, Jungle Curry, with vegan red curry paste, here on Supreme Master Television. May your days be filled with wonderment and joy. Be vegan, make peace, do good deeds, heaven Godspeed. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule and suprememastertv.com/ls.